Ha? Amare. Kolla product margarita. Ha? Koy mı? Dasaya bak, gılsın. Kari. Kari? Kari इसके साथ है वो? उसका पर? मर्दले तपत कर. बच्चे वो जैसे सुबह उकर से वहाँ शक्ति का ऐसा है. Кой първо? Аз ти 300 лева на едно място не съм виждал. Да не съм етапен. А? Кои? Къв дете, ама я нямам дете. Какъвто искаш го кръсти. Като ева имах, така? Как съм имал моя дете, да не съм правил, че да имам дете. Да ебах, относно говорим беше. Нямам лошо. Ами не се ебах, но... Гледах, какво прави? Гледал съм, откъде съм извинявал, така? Ами аз дето излезна съм го виждал от другаде. Какъв превезник е? Ой, дей. Kurbanın dedi. Onun azıcık durmazsın. Yani hesap olan mumut çekiyor kurbanın. Ko sametli kažem, a jeba sam tady se frljam go kontejner da umira, jeba sam majka. Къде съм? Белгия съм, за ко? А? Какво го търся? Голям го търся, голям. Голям го търся. Твоята путка е голяма. Чакай да го видя отвора, да го видя. О, видях. Ти не си се обръснал, ама. Мръзива путка имаш. Подмий са малко така. Какво да кажа? Какъв Тончо съм е баба жената, но няма такива разки. Това кой те излага? Кой с теб като казва всичко? Охо, тя се лъжи, тя какво знае къде с друг се е бал, че казва, че аз съм е бал. Какво дете, ама? Това и аз тогава не се ебах, това братовчета се ебах. Кое? Ебах ли това? Няма, не съм те ебал, какво ебане, ама ти какво говориш? Ко на мене ли място? Кой въобще? Ко? От кура ли? Кой има на кура? Рязане, така ли? А? Моя не е голям, моя е 2 пръста, ма. А? Аз си се взема, момичка не знам, много те враза. Чува? Да. Вям да думам. Не, да?